не много ми се мисли, мога да се сърдя за тебе. Така, ми ние сме в час, е нормално. Ние сме в час, е. Да, ми подготвим. За теб, не ти харесва до мен да си. Да, еми започва часа. Леле! Пърста на очи! Доброто, ученици, днес съм металист-учител. Предстои много интересно нещо. Знам, че сте в предваканционно настроение. Как се чувствате? Супер! В добро настроение сте. Да, добре съм. Така, нека това настроение се запази, но и с една така сериозност, защото сега ще ви изстреля в дълбините на един друг български, както виждате, един страхотен колаж пред вас. Добре ли е? Да. Виждате ли тук образа ми? Христо Ботевското ми излъчване. Да. Има много символика. Блести. А това двете ти полукал. Сега ще по-хубо щеше да бъде само ако бях аз там. Заповядай. Заповядай. Не, сега, не, колеги, не се получи. Едно от най-ужасните неща е да чуеш номер 5 и да излезна на дъската. Да. Ужасно, така че аз не ви знам номерата, още не съм ви ги научил, но днес в часа ще блика една интелигентност. Тя, разбира се, ще блика от мен. Къде? Защото къде съм аз, къде сте вие? Колкото и странно да ви звучи, дори от мен такива интелигентни личности, изявени като вас, могат да научат нещо. Затова днес започваме с един урок, с който ще и завършим сезона, за който съм много развълнуван. Това е един финландски метод, който... Прозявате се, да, госпожици. Скучно ви става. Ми като в час, нормално. Да. Един финландски метод, който аз измислих, той е свързан с асоциативно изобразяване на мислимото. Разбирате ли? Върху папирус обикновено се изпълнява в Финландия, но понеже нямахме папируси, имаме най-обикновени листя, както казаха моите учители. Урокът е следния. Има си правилник. Аз ще ви задавам думи, които вие по всяка вероятност не знаете, а дори да знаете, ще се правите, че не ги знаете, защото ще ми провалите шоуто. Нали, трябва да се забавляваме. Затова започвам с една дума. Ще ви казвам първо по едно изречение, в което думата се съдържа. Давам ви една минута да нарисувате значението на думата или поне това, което си мислите, че означава. Започвам с Илианчо, моето момче. Виждам, че ти си най-надъхан и така най-в добро настроение. Казвам ти първо изречението, в което се съдържа думата. Ти сам ще разбереш коя дума. Така. Нищо. Вие може да гледате в гърба ми, както да ме дишате прахта, както обикновено се случва. Петрикорът тази сутрин се усещаше силно, както никога. Кое? Думата петрикор. Петрикор. Имаш една минута, моля таймерът да започне. Как според теб изглежда петрикорът? Аз трябва да нарисувам. Да. Така. Но само Илиан я рисува. Започваш. Не, петрикор. Интересно. Петрикор? Какво изглеждаш? Петрикор или петрикор? Чакай да ти дам още един жо. Петрикор. Петрикор. Петрикор, той е друго, в друга област. Не, Чакай да ти кажа още един жокер, за да се поправиш за последно, ако нещо сетиш. Тя се наслаждаваше на всяка сутрин, когато имаше петрикор, защото тогава гъбите и цъфтяха най-силно. Мале! Това е за нашия ефир, Сашенце. Това ли е твоето финално решение? Чакай сега. Господине, да, ние почти сме сигурно, че не произнесете правилно думата. Не е ли петрикор все пак? Държите да говорим глупости в преди 12. Да ви гледаме в лицето, чакай сега, много неудължително. Петрикор... Давай, времето не свърши ли бе, колеги? Една минута, значи тече като един час. Илиана, кажи какво сте нарисували. Айде сега, петрикор. Добре, сега ще ви покажа какво нарисува Илианчо, моето момче. Точно една минута. Нека да покажа и другия вариант. Първо, начало, защото мислех, че е петрикор. Така. Това е абсолютно... Как свързваш гъби с слънце и този човек с... Не трябва ли дъжд? Не трябва ли дъжд? Ето, виждаш ли? Руса. Сега, Криси получава едно плюсче. В крайна сметка аз ще ви кажа какво означава тази дума. Ти попита ли Илиан дали знае какво означава, защото той може да знае, но той може да рисува. Аз по това, което ме рисува... Може да е абстракционист? Противоречите на Даскала. Това ми прави впечатление. Аз решавам, ще има ли шестици, няма ли да има. Илиан просто не знае. Той нарисува слънце за дума, която означава следното. Петрикор. Землистата миризма, която се усеща след падането на дъжд върху суха почва. Думата произлиза от гръцкото Петра, камък. И ако можеш да ми помогнеш, извинявай, Евче, знам, че ти с гръцкия си, на ти тая дума как се прочита?
Хор ли? Хор. Хор. Течността, която тече във вените на боговете. Символика има страшна. Прекрасно, Саша. Значи, ти как би го нарисувал този полъх, този аромат? Продължавам с принцесата на нашия ефир. Да, позволявам ти, Анди, здравей. Сега казвам ти на теб едно изречение. Ти прецени думата какво означава. Ферулата се оказа твърде широка, за да й бъде поставено гуменото приспособление. Думата ферула. Имаш 30 секунди, намалявам времето, защото очевидно... Жокер, той имаше жокер. Така, ферула. Позапочвай, аз ще ти дам жокер, ако преценя, че имаш нужда от него. Повтарям. Ферулата се оказа твърде широка, за да й бъде поставено гуменото приспособление. Давам ти втори жокер. Добре. Китката ме заболя, но не се отказах, докато ферулата ми не се деформира. Да. Давай, нямаш никакво време. Аз знам много други начини да наречеш ферулата, Юли също, но не сме чували ферула. Явно и петрикор и вика. Така, петрикор, ферула. Втора дума. Три секунди. Няма време. Страхотна ферула се получи. Сега, колеги, моля да влезе ферулата. Ферулата да влезе. Да. Е, тук, колега, е така. Мисля, че до мен е добре. А, това добре сложи на тази ферула. Така. Повдигам по хлопакът. Както виждате, пред мен има един най-обикновен молив. И зачитам какво означава ферула. Всъщност ферула има няколко значения. Аз искам сега да попиташ значение. Анди, може да знае Анди, какво, знаеш ли ферула? Какво е ферула? Еми, моли бе, Саше, моли! Грешен отговор, точно както и предполага. Където влиза гумичката. Точно така. Браво, е, че. Еми, виждаш ли, че ни подценяваш, ти не изпитваш, където влиза гумичката. Това си го измисли сега. Това, докажи, че това не е мястото, където влиза гумичката. Знаеш ли какво? Няма да ми хвърляш, момиченце. Да, съм тук кралица. Ще ти взема короната. Има друго значение. Нямате право да си. Моля да изнесете, момичето получава тройка на релси, заради отношението. Има друго значение на ферула. Това са някакъв вид растения, но и другото значение на ферула, така по-странното, е линийка за наказания, с която биели учениците по дланите ги биели в древните училища като метод за възпитание. Възпитание, това е дума, която ученичката Андрея не познава, очевидно. Ах, че пада тази слушалка, значи така. Продължавам напред с така Юли. С така Юли. Юли, за теб думата също е много интересна. Зачитам първо изречението. Готов ли си? Да, така Саше. Неговият филтрум едва се виждаше от силното окосмение в областта. Така, 30 секунди текът. Давам и втори жокер. Ясно откроеният и филтрум го караше да иска да пие вода от него. А и той и тя имат филтрум, разбираш ли? Да. Нарисува ли филтрума? Сега рисувам. Той е скрит в окосмението, нали? Да, не се вижда. Това е човек с опит, уважаеми зрители. Нарисувах. Знаеш ли какво означава думата филтрум? Да. Какво е? Ми не мога да ти кажа, тъй като е скрит. Шестица. Получаваш. Ето. За оригиналния отговор. Ето филтрума е. Ето филтрума. Не, то си се откроява. Е как? Ето, не, това тук. Не. Той някъде тук се пада. Това ли филтрум, че е филтрум? Моля ти се, не дай така. Те има различни по големина филтруми. Аз съм го виждала. Довиждане. Вие заговорихте за филтрум. Не, истината е, че най-вероятно наистина си го виждала. Кажи бързо какво означава. Защото филтрум, да, успокоявам зрителя, уважаемия зрител, филтрум е браздата между горната устна и носа. Еми, е тази бразда. Въпреки окосмението съм виждала. Така е. Но и жените имат филтрум, някои са по-така изразителни. И моето окосмението не се вижда много, но все пак. До тук добре, а? Саша, аз нарисувах филтър, не че се натискам, но... Да. Сега, да, и сега. Какво следващия? Сега следващия е, че разбира се, това си ти. Сега твоята дума е много особена. Казвам първо така самото изречение, нали, за да влезеш в контекста. Без да го искам, само след секунди цялата бях в фрисон. Фрисон? Фрисон. С на накрая. Фрисон, да, с на. Фрисон. Давам втори жокер, 30 секунди текът. И какво? Давай втория. Фрисонът по тялото й ясно доказваше, че й харесва. Дай по тялото й. Давай, Евче, имаш фрисон по тялото. Цялата си във фрисон. Давай.
Откъде се сдобри от него? Откъде дойде фасона? От мен или от друг субект? Мисля, че е по цялото субект. От друг субект. Аз съм в шок. Боже, в какъв час съм, уважаеми зрители. Какво става? Няма. Времето ти сякаш като да изтича, така ми звучи. Добре, а дали не е под случайно? Имаш ли някакво предположение? Под? Било и приятно. Приятно. А, значи не. Е, някои хора като са потни, значи има било хубаво преди това. Ако човек и цялото ти тяло е в фрисон. Добре, нека да кажем какво е фрисон. Знам, загубих. Уния, цялото тяло. Това са тръпките. Кое? Тръпките, които ви побиват, когато слушате музика, която ви харесва. А как се рисуват тръпки? Веднага, нямам представа, това е абстракция. Моля, колеги, да дадем пример с... За да те забравя, състояние. Целия съм в фрисон. Вие получихте ли фризон по себе си? Ужас. Фризон, фризон. Ох, ужас, казвай се. Криси, разчитам на теб, разбираш ли? Не разчитам. На теб и на Гала разчитам, защото вие ще измъкнете този час. Не, много е тежка работа, казвай. Сега. Имаш много... Това не е към тебе. Тоест... Нещо гадно ще е. Имаш... Не, не знам, умотах се, колеги. Имаш много стегнати аглети. Аглети. 30 секунди текат сега. Аглети. И сега давам и още един пример. Дай. Какво се случва там? Добре. Аглети, близо ли са до глутеуса аглетите? До кое? Давай другия пример. Да, така. Скъсах аглет. И сега стърчат кунци във всички посоки. Какво? А, втори вариант давам. Добре, интересно. Макиси, дай да рисува. Тя 8 варианта. Не рисувах. Само искам да кажа, че тази... Аглети много нарисувате. Аглети нарисувах много. Добре, нека да видим, може би... Имам два варианта. Добре, моля само да влезе аглета преди това, аз да видим. А Криси да каже варианти? Криси, да, разбира се. Да каже ли? Слушам те. Ами, единия ми вариант, че аглети са копчета, скъсани стърчат конци. Не е това. А първия, че стегнати глезени, ама конци не могат да стърчат. Сега готови сме, колеги, да видим аглета. Нещо трето. Нещо трето. Аглета на глед. На лучковете, колеги. Ето, виждате. Какво е то? Това е една връзка за обувки, досещате ли се? Еми, тук виж, крака съм нарисувал. Ама не, близко беше. Признавам. Значи, за зрителите, които не са разбрали, аглета представлява ето това пластмасово нещенце. Да. Къде показвам? Боже, трябва ли всяко нещо си имало? Ето така. Това е пластмасово нещо, което помага да си завързвате връзките по... Добре, аглета. Време е гала за помниш аглета, това е джучката на връзката. Аз така си ги обяснявам повечето. Слушам те. Сега ще ги отстраним всички. Думата, която съм избрал за теб, защото имах удоволствието сам да избера за всеки подходящата дума, тя има много общо между нас. Ние имаме една особена връзка с теб. Нали? Затова може би ще ти е лесно да се сетиш. Сега, с изречението започвам. Дефенстрация е най-малкото, което заслужава Сашо след всичките нерви, които ми образува. Думата дефенстрация. Не е нещо между дефекация и менструация. Не, сакън не. Добре. Не е това. Давам още един пример. Да. Всеки път, когато гледам шоуто Любопитно с Светла и Сашо, ми идва да дефенстрирам. Значи, правилно съм нарисувала шамар. Да. Така. Добре, това ли е твоето предположение? Имаш от още фен някакви ли идва? Секунди? Де фен нещо... Не от фен. Идва от... Бие един шамар на фен. Идва от чешката история тази дума. Там, освен това, мога да кажа и латинското название. Да. Така, фенестра. Ако това е нещо... Така, близо. Ми де през... Да чупя. Да. Добре, давам ви отговора. Близо сте до прозорец. Дефенстрацията ще се случи малко след предаването. Вярвам го след това, което ви представих. Дефенстрация означава да изхвърлиш някого през прозореца. Да. Да. За това разбираш, защото ти като ми се ядосваш и ти идва хем мен да хвърлиш, хем и себе си да хвърлиш, за да преклетиш тия мък. Кажи на уважаемите зрители, на моята баба и дядо най-вече. Казвам им, защото не, понякога на малко солено наистина се шегуваме и силно си мислят, че ела, Сашо, да те прегърна. Благодаря, че се не се разплаква. Няма дефенстрация. Няма. Благодаря ти, Сашо, и на те хирица. Благодаря ти, Сашо, и на те хирица.